С типичната актьорска шизофренност аз се идентифицирам с два героя от приказката на Маргарит Минков «Сребърни везни». И Пеперудът, и Бръмбърът. Споменахте за артист. Покланя се Пеперудът. Какво още обичате? Пиеска, пантомима, балет? Пантомима, казва страшния Бръмбър, понеже тази дума най-му харесва. И сяда на едно листо, изкръства ръце и гледа. Обува ботуши Пеперудът. И тръгва. Тропа с крака. Никого не поздравява. Гледа изпод вежди. Страшилище. Страхотно. Страховито. Бръмбърът. Кой беше това? Пеперудът. Ядосан Бръмбър. Къде отиваше? Отиваше да си вземе топалката. Покланя се Пеперудът. Защо му е топалка? Пита Бръмбъра и се почесва. За да провеси поляната на един клон и да я изтупа от праха. А когато тя стане чистичка, да я претърси и да си намери изгубените сребърни везни. Усмихва се Бръмбърът. Това значи съм аз. Не ми харесва само, че съм толкова ядосан. Пеперудът повдига рамене. Тогава Бръмбърът казва благодаря и си тръгва по пътя, като поздравява всеки, когото срещне.